I'm back. Здравейте, приятели, аз съм Маги. Добре дошли обратно в моят канал. Днес е 15-ти и с Фреди си играем от сутринта на гоненица тук. Къде? Къде е Фреди? Къде е Фреди? Бишон? И така, аз отново нямам часове. В момента е 10 часа и искам да ям. Обичайно знам. Взех си баничка от пекарната и си взех кафенце и познайте къде съм. Добро утро! No! Не кажа, здрасти, от так громче и громче, прям може да ти бе канал сделаем, а? Кулинарни. Уже така, как? Ну така е, да. Как сказать? Как сказать? Активна е, да, уже, да? Ну, активна е, да. Не стесняюсь, да? Как сказать? Не се притеснява. Точно така. Да. Вече разчупихме играта. Току-що се прибрах, а сега ще се гримирам и ще отварим календарите, защото след това ще излизам. Като гледам часове, няма да се карат днеска, както и обикновено, така че... Да, да, така смърди. Ужасно, хора. Ух, си мерли. Да предиш, не посрещи. Флотко! Ой, какая собака красивая! Ой, красивый котик! Мы как вози красивый! Мы как вози! Дамы и господа, сега ще отворим нашите любими календари. Оф, много мраза дънките ми да са току-що изпрани и не мога да седа в тях. Така. Сега. Както знаете, започваме винаги с календарът на Нивея, както ще започнем днес. Това беше много несмислено изречение. И пак ми е топло. Не може да се да вставате си половин час с това и да не ми е топло. И знаеш, когато седна да снимам календар, ми става топло. Как? Как? Няма, добре, как ти ден? Днес е 15-ти и отваряме ден 15. Чакай, ух, боже мое, много е трудно с дънки да се снима. Бях забравила какво е. Така, ето го ден 15, тук е нещо голямо. Въпреки че това малко няма да са седим по опаковката, защото... Чакайте, откъде се отваря? А, от тук се отваря, да. Опси. Скъсах го бая. Така. Уоу. Това отново е мицеларна вода, само че този път това е дабл ефект. Мейкъп, пак на немски. Тази обаче е 125 мл и е с, както виждате, плува. Това е с мазна такова основа. Двуфазен лосьон за отстраняване на грим. Аз не използвам мазни, тъй като не знам, не ми помагат толкова, колкото другите. Не съм свикнала да използвам такива. Но пък е идеално за пътешествия и за нова година. Тя се смесва. Да. Така, отваряме календарът на Сенсей и ден номер 15 тук е... А, ето го тук. Мога, мога, защо се падат толкова сладурски неща в този календар? Някой да ми обясни, някой да ми обясни, моля. Това е... това е гривничка с елхичка на нея. Обаче, Оля ще си направя такъв сет, защото ние имам няколко гривнички вече, като ги сложиш няколко, много сладко изглежда. Вижте колко е сладичка. И готино е, че няма никакви камъчета по нея. Нали, такава малко по-минималистична, обаче супер сладурска. Ще ги сложа. Днеска ще съм в коледно настроение и ще си сложа гривните. Няма значение, че имам сребърно. Не ми пука, ще ги смеся. Ще си сложа гривничките. Така. Продължаваме с любимият ми календар на Трендъп и ден номер 15 е ето тук. Не мога да заложа на нищо този път, защото е предълговато, провулано като на тези на лаковете, обаче е наобратно. И не мога да кажа какво има вътре наистина. Лак за ногти. Просто е наобратно обърнат. Добре. Аз просто не съобразих, че може да е лак за ногти. Така.
Така, Christmas. Christmas Nail Polish. Този е зелен брокат. Прилича на елха. Буква. Ето това е цветът му. Пише, че е Christmas. Значи може би е лимитирана колекция, тъй като не съм го виждала в магазините. И е с брокатени частици. Готин цвят. Взема лакира Михаела, защото имам толкова много лакове вече. Взема да я лакирам нея. Така, продължаваме с календарът на Балея. И ден номер 15. Който е... А, ето го тук въгълчето. Fuzz Butter. Това е масло, но за какво е? Никой не знае, защото знаете ли защо? Защото пише на немски. Аха, този немски. Фус. Какво е фус? Чакайте да видим Google преводач. Крак. Това е крем за крака. Добре. Фус е крака. Окей. Окей. Добре. Опа, цапнах си носа. Мирише? На ягоди този път. И е крем за крака. Отново в красивите опаковки на Балея. Само, че този път имаме птичка. И пак е много сладък. Големият календар на Дъглас. И ден номер 15. А, ето тук долу. Добре. Това е най-минималистичната опаковка, която съм виждала някога. Буквално чисто бяла опаковка с един надпис на нея. И това е Boosting Serum. Tomorrow, това не знам, Apps ли или Labs, защото има едно като черта. Може би е Apps, не знам. Това е някакъв серум, Face Serum, 7 мл. Сега ще прочита за какво е всъщност. Грижа за лицето. Просто пише грижа за лицето. Добре, грижа за лицето, Boosting Serum, Face Serum. Това пише на цялата опаковка буквално. Ето така изглежда. И е 7 мл. Така. И последният календар на Дъглас. Мъничкият. Този календар не мога да разбера защо мирише толкова хубаво. Така. Ето го ден номер 15, по средата се е метнал тука. Това е такова шишенце да си слагаш, отново да пренасеш нещо, просто да сложиш от някаква по-голяма опаковка в по-малка. В случая е с такава капачка, т.е. може да сложите душ гел или нещо течно, което, нали, прозрачно е, с розова, такава светло-розова капачка и пише Дъглас. Пише Дъглас. Не знам колко милилитра, не мога да преценя, но сигурно около 20, да кажем, нещо такова. Ето, тук, нали, знаете, че имам една кутия, т.е. една касетка, в която слагам всичко, което съм получила от календарите. И тук е мицеларната вода, която се оказва, че е 100 мл. Предишната, дето е за Sensitive Skin. Тя е била 100 мл, а тази е 125. Има разлика, определено има разлика. Така, да обобщим какво сме получили днес. Имаме мицеларна вода двуфазна на Nivea. Имаме гривничка селхичка на Sensei. Имаме Christmas Nail Polish на Trend Up в брокатено зелен цвят. Имаме шишенци на Дъглас за... Да. Така. Имаме грижа за лицето Face Serum от Дъглас на марка Tomorrow. И имаме крем за крака на Балея с мирис на ягоди. Ще кажа вкус. Така. Както знаете, имаме кутия за giveaway, която все... Този giveaway все още не е започнал. Затова сега трябва да сложим нещо в тази кутия. Тя е наистина вече доста, доста пълна. Както виждате, съм я украсила. И днес при вас идва мицеларната вода, защото единственото нещо, което няма в тази кутия в момента, е мицеларна вода, която се присъединява към кутията. И... Кутията е завършена, т.е. днес започват giveaway.
Кутията е напълно пълна, едва му се затваря, вече е украсена, сложила съм и кристалчета, разбира се. Правилата на giveaway-а ще разберете в моят Instagram, защото реално самият giveaway ще протича в моят Instagram, така че трябва да го последвате и да проверите постът, който съм качила днес. Вечерта в 8 часа, реално вие вече ще гледате това видео, когато съм качила поста. И победителят ще изтегля на 20, така че имате само 5 дни, в които можете да се запишете за този giveaway. Правилата, както казах, ще видите в инстаграмът ми. Така че даваме старт на... даваме старт на нашият giveaway. Може да участват всички. Тази кутия ми се затваря. Ще обърна нещо. Така, сега прибирам другите неща в нашата кошница с подаръци. Както казах, исках да си сложа гривничките. Чакайте да видим сега какви гривнички имаме. Значи, мисля, че бяха 3. Да. Ето ги. Има ли още? Май няма. Не, това съм. Имаме 3 гривнички на сенсей. Сега ще си ги сложи и 3-те, защото много ме кетят. И ще изглежда много яко, като си ги сложиш 3-те. Малко ми е голяма, не обичам да ми виси. Е, това не обичам да ми виси, между другото, полудянката ми виси. Аз по принцип ги къртя. Обаче сега пък може да ми потрябва за нещо, така че... толкова са сладки, ще умра от кеф след малко. Ама е така, като ги спусна. Седят една след друга, много яко. Само че е това тук. Ще се агресирам след малко. Ще трябва да ги махна, защото ме дразня. Но е така, оли, много са яки, много са сладки и полудявам от кеф. Така, между другото, за първи път слагам нещо. Реших, че днес ще нося златни неща, затова си сложих абсолютно всичко от календара, което имам почти. Реално си сложих снежинката, сложих си тези обици, които са като захарни бастунчета. Тук си сложих зелената от комплекта, който беше с 2 обици и пръстен. Сложих си и пръстена, даже си смених пръстена, въпреки че не го свалям онзи сребърния. Но реших да си сложа златния. И с 3-те гривнички и съм днеска такава коледна. Сега слизам долу при Заира, за да пием чай, защото нямам часове и след това направо ще излизам. И ще се видим после. Чуда се да видим си сложа червено червило. Или... не, ще си сложа... няма да си слагам червено червило, ще си сложа от ето това нюд, дето също имаме от календар. Сега ще го пробваме на устните, тъй като още не съм го пробвала на устни. Сега ще видим, само на ръката си го бях пробвала. Имам малко вазелин в момента. Между другото, ако знаете от колко време не съм си слагала такива червила, които имат гланцова основа, устните ми, защото когато си сложа такова червило, устните ми изглеждат като... все едно току-що съм ги бързо се изтриват, така че го взимам с мен. И също така ще си пръсна от парфюма, който имаме от календара на Дъглас. Днес съм направо цялата календаренска. Даже после ще си направим и маска вечерта. Да стигнем до вечерта. Ето го парфюма. Той е на тази марка, която не мога да прочита. Оня Мерцедеса ми е в чантата. Но той е с ролка. А този е с спрей. И... и да, сега отивам долу. Защото имам 2 часа и ще седа долу. 2 часа. Не. Познайте. Що ме будем сейчас делать? Не работать. Кушать. Да. Зира прави нови торти. Готини торти. Когда? Добре, аз просто се качих, за да сложа храна. И тя успя да направи... добре, как си да? Няма да коментирам това. Сега ще хапваме на мама манджите. Да. Да. Молодец. Ясно. И после трябва да тръгвам, защото е 2:20. И в 3 часа трябва да съм на центъра. И ще вървам пеша. Така че...
Ще го сложа? Сложа. Не е хубаво така. Кажи здрасти на хората, ако мислям по тъжбора. Гли го кафе кулшар. Нямам думи просто. Виж къде го държа, виж? Е това, е така. Леко нагоре. Да, сложно е много ясно. Не е направено за малумник от вас. Той Стефан, ако хвани ръката. Стефан, ако хвани камерата в ръка и просто не ми се мисли какво ще стане. Ти гледаха ли клипа, бе? Е, да ми сложиш инстаграма. Да, няма пък. Го ти нали каза, че не го искаш? Е, сто път да го сложиш. Няма да го слагам. Те хората няма да последват. Така, отново съм пред Макдоналдс и кой среща? Масва ли си очилата? Те хората ни могат да знаят така. Здравейте, хора. Много ми очаквано. Уйти приятел. Че пак яде. Пак яде. Не, ням, само ще пия шейк. А, не искам. Пак е брален. Еми, ние се едни се разхожим. Ще ти долу, че искате колаборация с тях, защото те са мързили нищо. Не, аз седа вкъщи. Тя и си прави най-уникалните снимки в Инстаграм и седи вкъщи и ще да снима видеа с мен, нали? Е, с тебе искам. Пишете долу в коментарите. Това прическа имам, нали? Да, нали. До това трябва да се снима, бе, нали? Не ли? Не. Не, умирам. Но това на момента излежиш като гъба. На тепето сме. I'm back. Слагаш го. Така, отиваме на разходка сега. I'm back. Този път ще говоря по-спокойно, защото на предния влог много писка. Така. Ето ги. Но, то са. Айде, Starbucks, искам кафетя. Ти си виновен. Коста. Стефане. Накарахме да се кача. Тук имам страшни мазоли. Умирам. Ох, ах, их. Е, там е гребната база. За хората, които не са от Пловдив. А, там има куче. Много е хубаво. Ели! Да. Не, няма да ходим в Starbucks. Ако за това питаш, аз... О, не ми сходи, моля ви са. Не ли, ще ти купа Starbucks? Не можеш да ме изкушиш. Къде отиваш? Къде отиваш? Не съжалявам. А тук ли още? Добре. Айде бе, Нели. О, не, костата много ще ви хареса. Така, разходка из град Пловдив. А, ето това е. Ох, много близо ми беше. Ето това тук долу. Ох, аз съм супер бавна. Е, това тук е лятното кино. Кино се кадре. Я. О, вижте я. Идол като ми се смее, като изтърмонна коза. И това ми е идол. Да, супер. Поздрави за приятелите, те знаят кои са. Не, да ми стърви. Аз не мога, брат. Ще пукна, а може да го сложа. Да. За приятелите? Да, може. Тебе дева да се снимаме. Пак. Поздрави за приятелите. Супер. Нито ще. Няма да се снимаме. Ще го направихме в стария мал. Аре бе, Стефане! Вие сте във влогмас. Бе, просто е пусни. Супер. Кощо се прибрах и сега с Заира ще хапваме. Заира, уста, да. Заира. Не, не ще не остава. Аз как там? Как говорят? Руски танк? Тя е руски танк, да. Сега ще си поръчаме нещо за хапване, за да издигнем малко силите. Виждам, че червията ми се държи, въпреки че си го сложих сигурно три пъти. Но се държи. И така, в момента е 7 без 10. И докато си чакам храната, реших да започна да обработвам влога. Обаче, преди да започна да обработвам влога, имам много важната задача да обявя giveaway в инстаграма си. Тези, които ме следят и там, вече ще знаят за този giveaway, че той е започнал. И така сега с вас ще качим постът. Написала съм текст, който сега ще ви прочита, защото е важно.
Така. Giveaway ще се казва Vlogmas Giveaway. Виждате ли нещо изобщо? Добре, както и да е. Vlogmas Giveaway. И така дойде време за дългоочаквания giveaway. Както знаете, всички изминаха 15 дни, в които събирах неща в кутията от календарите ми. Сега дойде време за един от вас да я получи като подарък от мен за Коледа. Правилата за участие в Vlogmas Giveaway вие ще разберете, ако влезете в инстаграмът ми. А пък те, които вече са в инстаграмът ми, ще успеят да прочитат правилата. И победителят ще изтегля в Vlogmas Day 20, т.е. в YouTube канала си ще изтегля победителя. И също така в кутията ще сложа картичка с автограф. Поименно, не съм я слагала още, защото искам да я направя поименно за човека, който е спечели. Затова ще подпишем заедно с вас картичката на 20, след като изтегля победителя. И общо взето е това. Сега ще ви покажа снимката, която съм избрала да сложа, която направих вчера. Ето това е снимката. И сега ще качим заедно поста в Instagram. Готови ли сте за този спам на живота ни? Ето така я качваме. Слагаме снимката. И сега трябва да копирам и текста. Проверяваме дали всичко е точно. Така, всичко е точно. Така, цъкаме, че сме в Пловдив, България. И сме готови. Споделяме. Сега да видим какво ще... А, Карол. Здравей, Карол. Отваряме профила. Айди. Айди, от мен да мини Инстаграм. Специално за теб. Така, както виждате, профилът ми в момента стана доста коледен, така да кажем. И надявам се, че ще се запишете за giveaway-а. Сега ще споделим и самата снимка на стори, защото това също е много важно. Така. Пишем, слагаме giveaway. Чакайте, че не ми е удобно да пишем. Ето това ще сложим. Ето така. Ей, не! Много мразят как е стане. И оп. Добре. Споделяме на стори. И сега нека проверим колко човека вече са харесали поста. Вече имаме 100 харесвания и участници. Имаме вече участници в giveaway-а. Пожелавам на всички успех. Надявам се един от моите зрители да спечели, т.е. то ще е зрител, щом е в моя giveaway, както и да е. Общо взето, сега сядам да обработвам влога, след което ще хапвам.